Здрасти, хора! Днес ще играем Roblox. Много обичам да играя Roblox. Хайде да се позабавляваме. Хора, я съм звук, разбира се, нямам батерия. Затова просто ще стоя тук. Да, криша ви работи. Тя никога не намира зарядно сама. Добре, хора. Ще играем тази забавна игра. Много съм зле в нея и ще се опитам да си направя възможно най-грозния аутфит. Това е нейното предизвикателство. Аз съм измислила нейните предизвикателства. Първото е да се направи грозна. Второто – красива. И разбира се, това докато минава цялото оби. Така, започваме. Грозна първо. Коя е по-грозна? Тази. Изглеждам ужасно. Да, виждаме. Това както го мина. Ох, тези падат. Ужас. Кошмарно. Ти какво очакваш? Да не съм предвидила всичко ли? Не. Това. Добре, ясно. Погледнете ме, приятели, изглеждам ужасно. За хората, които харесват този стил, да, съжалявам. Ох, паднах. Докато се обяснявам. Няма да се очаква да е лесно. Къде се? Ох, това ми е най-омразната част. Ужас. Никога няма да спечелиш. Ще спечеля. Приятели, ако мислите, че аз ще се справя с това, дайте палец нагоре. Приятели, моля ви, не забравяйте да коментирате следващата игра, която ще играем. Кажете просто коя игра искате да играем следващият път в такъв тип видео. И разбира се, пишете в коментарите дали ви харесва. Да, хора. За да можем да направим видео с вашите коментари и разбира се да ги оценим и да го направим. Моля ви, приятели, наистина много искаме да направим видео, в което подбираме ваши коментари и ги прочитаме на камера. Затова моля ви, постарайте се да има такова видео. Да, хора, но никой не ни пише, така че едва ли ще има такова видео. И ви умоляваме, пишете в коментарите как се казва следващата игра, която искате да играем. С предизвикателства. Тези предизвикателства, за жалост, не могат да се решат от вас. Да, тези предизвикателства ще се решат от този, който е предизвикал другия. Да, разбира се, че е така. Снимаме видео, тате. Да, тате. Снимаме видео. Ох, това хич не го схванах. Приятели, тачи просто не знаеше, че снимаме видео. Той е много добричък. Сега минаваме по тези явно, нищо не разбирам. Не съм стигала чак до тук в тази игра. Аз съм. Затова съм предвидила всичко, за да станеш много грозна. Това мисля, че е по-грозно. Ето ми храната. Погледнете по-отблизо. Да. Това ям. Сега ще изядеш. Можеше да ям чиитос, но не. Вие обичате ли чиитос, приятели? Ако може, това пишете в коментарите. Но само, моля ви, пишете. Много се надявам да ви харесва това, което правим. Погледнете ме. Отлично. Тази ли? Или тази? Да, разбира се. Ох, ужасна съм. Това е най-голямата трагедия. Защо още не си избрала устни и ногти? Защото не съм стигнала до там.
Приятели, много ще е забавно да видя Ани какво ще си избере, грозни устни или грозни ногти. Обзалагам се, че ще си избере ногтите. Не те много пречат. Не, предпочитам да си избера устните. Ногти на краката или ногти на ръцете? О, приятели, кажете и да си избере. Не, другите бяха нормални ногти на ръцете. Вижте, захващам се с дългите си ногти. Добре си. Да, ужасна съм. Как Криси можа да ми причини това? Ами, приятели, правим го за вас. Боса, ясно. О, не, вижте ме. Разбира се, в следващото видео Ани ще избере предизвикателство за мен. Вероятно ще е да се направя красиво. Не, няма. Добре. Продължаваме от този ме е страх. Той е лесен тук. Избираме Шрека. Как се минава? Ау! Как се минава от тук? Тъпа ли си? Ох. Ето. Сетих се най-сетне. И къде ти е Шрек? Това е просто... Ето. Ужас. На бузата ми. Къде е другаде? Главата ли ми искаш Шрек? Да. Добре, по короните. Да, защото съм царица. Виждам те каква царица си. Да. Юху. Добре, хайде. Кое избираме? Ногтите. Това са мигли. Изглеждам отвратително. Потресаващо. Нищо. Приятели, Накрая вие харесвате ли аутфита на Ани? Вижте ме, много съм хубава. Да продължаваме. Скоро ще сме накрая. Приятели, знаете ли нещо интересно за нас? Че ние не си пишем също сценарий преди видеото, просто през цялото време импровизираме и е доста. Не. Изкачих се заради краката си. Как се спаси, майко? Много съм яка, нали? Дайте палец нагоре заради мен. Да, дайте палец нагоре, ама не заради нея. Естествено, че заради мен. Аз съм супер. Ох, и двете коси са много яки. Тази е по-тъпа. Почти стигнах. Тези пояси ме дразнят супер много. О, приятели, Ани почти мина предизвикателството. Значи скоро е мой ред. Криси, твоя ред е в следващото видео. Не, разбира се, че мой ред е сега. Не. Ще рестартираш играта и ще вляза от твоя телефон. Разбира се, че няма Кришо. Ани, само си мечтай. Ани, знаеш, няма батерия. Да, но следващото видео ще имаш батерия. Ох, чернокожа ли трябва да съм? Да, Криси. Разбираш, следващото видео ще е твой ред. Да, почнем с това видео. Шегуваш. Тя се шегува. Приятели. Ти се шегуваш. Добре, ясно. Извинете за развалянето на видеото на Ани. Разбира се, че няма да е в това видео. Добре, приятели, явно Ани си измислила друг план с нашия. Вижте, имам чанта. И аз минах предизвикателството. Което мен не ми харесва много. И имам предвид, че не ми харесва, че Ани промени малко плановете. Затова, че давай ми телефона. Чао, хора!